И здравейте хора, аз съм Motherfucker и днеска играме Roblox. Тази игра всъщност аз не мога да играя, но ми за първи път запознате и моля не се сърдете ако не мога да играя. Някой ако иска да играе с мен Roblox, може да пише. Така качваме се. И аз съм в някакъв минигейм с сервер. И това е най-готиният герой, като му видите. Аз не съм точно го правил. Хай! Хай! Интересна игра. Няма това нещото. Сега ще поиграм малко там. Да отидем там. Много странна игра всъщност там. Айде бе. Айде, така, дай, качи се. И са, скачай! О. И аз плувам. Да влезем в мината... Не, никакъв шанс. So fucking баси нормалната и тъпа игра. Някой ако може ме научи, но ще му благодаря. Да, всъщност много странна музика. Купа в този клип всъщност, не знам. Уау, много странна игра. Нещо ново. Упс! Ново нещо. Fucking. Окей, това беше от мен. Съжалявам, че беше толкова кратък клипа и не разбирам нищо от тази игра. На втората серия просто може и някой, ако може да ми предпока на скайп, аз ще го напиша описанието. Някъде може да ми обясни как точно да направя. Да се телепортирам и защо как да игра тази игра. И окей, това беше от мен и чао!